В момента ще ви покажа едни имоти, за които ги взехме от Hippoland, от Delta Planet, което е лампата. Ще ви покажа 3, 2, 1. Мустак. Емоджи. Той емоджи е за мен. Ако го виждате, той емоджи е за мен. Не го гледайте твита. Той емоджи е за мен. Коментарите. Познайте другото емоджи за кой е. Ето това с мустака. Познайте за кой е. Ето дори ще линат до него. Работи перфектно. Работи перфектно. Черно море. Много е добре. Слънце пече. Още по-добре. С две емоджита, които не са за мене. Едното е за мене. Ето това е за мене. Другото е за П, А, Т, К, О, М, И. Той са... пак ще ме буквата. Той са буквите, на който е Той емоджи. Ето го, което е на Той емоджи. Гледайте другото, бе, батко. Другото е на моето. Другото е... Пак ще го повторя. П, А, Т, К, О, М, И. Ще ми напиша в коментарите.